Здравей ви, Бог, днес ще ви покажа моя синглплеер сервер. Синглплеер. Така, ето го. Тук повече неща съм доразвил. Така. Ето ни в моя синглплеер сервер. Така. Сега. Ще се кача до къщата ми и ще ви я покажа. Това ми е мината. А ето тук е пътя за къщата. Ето. Само да видя на къде беше пътя към къщата ми. Защото съм направил доста голяма мина и заради това не мога много да се ориентирам. Но съм сигурен, че пътя беше насам. Не, чакай, пътя беше нататък. И от тук слизаше, мисля, че надолу. Обаче не слизаше надолу, а беше... за малко ще спра клипа, докато си намеря пътя към къщата, а после ще го продължа. Добре, спирам го. Добре, тук съм. Намерих пътя за къщата, ето там нагоре. И ето я и нея. Ето я. В честа имам разни работи. Имам диамантена кирка. Сега ще прибера кула. Ето тук съм си изпекал по един айрон. Сега ще сложа още малко да се пече. Така. И това е къщата ми като цяло. Исках просто да ви покажа този синглплеер сервер. Ето ми е бронята и ето ми го новия скин. Добре, това е за сега от мен. Добре. Ами, чао! Ще се чуем след малко.